Уважаеми другарки и другари, ваши превъзходителства, уважаеми коалиционни партньори, творци, поети, писатели, учени, скъпи депутати от Седмото Велико Народно събрание, скъпи гости, уважаеми журналисти, добре дошли на юбилейният 50-ти конгрес на БСП. Скъпи делегати, поздравявам ви с избора ви. Този новоизбран състав на конгреса ще заседава в следващите 4 години. Пожелавам ви да бъдат ползотворни и успешни. Но преди да погледнем към следващите 4 години, нека оценим отминалите 4. Започнахме ги с обещание да променим БСП, за да променим България. Поставихме си 6 задачи преди 4 години и ги изпълнихме. Първата. Още през 2016 обявихме: правителството на Борисов е вредно за държавата и я води към катастрофа. Цитат. Поехме ангажимент да превърнем БСП в удар на опозиция на този модел на управление. И го изпълнихме. Само за периода на действие на 44-то Народно събрание парламентарната група на БСП за България внесе 138 законопроекта и 72 проекта за решение. Всеки от тях беше подчинен на необходимостта от създаването на законови условия за изграждането на солидарно общество от свободни граждани, живеещи справедлива държава. Много от предложенията ни в икономическата и социалната сфера намериха отражение в ежегодно изготвените и публично представени алтернативни бюджети на БСП. Една традиция, която ние създадохме, ние започнахме преди първи и вече е утвърдена в българския парламент. Чрез тези предложения доказахме, че нашата политика за повишаване на доходи, за преизчисляване на пенсии, за въвеждане на по-справедлива и прогресивна данъчна система могат да бъдат финансово обезпечени в рамките на напълно приемливи бюджетни параметри. Последователно беше усилието на парламентарната група за подпомагане на българско производство и за възстановяване на икономическата роля на държавата като регулатор в ключови сектори. Със серия законодателни инициативи предложихме качествени реформи в сферата на здравеопазването и образованието, чрез промяна статута на търговските дружества на болниците и прекратяване действието на принципа «Парите следват ученика». Освен чувствителното и устойчиво повишаване на пенсиите чрез тяхното редовно преизчисляване, настоявахме и предложихме закона за възрастните хора, който да регламентира основни техни права и дължиме от нас обществен комфорт. Настоящия мандат на Народното събрание бе белязан и от приемане на ново антикорупционно законодателство. Една много актуална сега тема. И като че ли се позабрави, че парламентарната група на БСП за България се противопостави на идеите на управляващите и представи свой закон, който да гарантира независимостта и ефективността на специализирания антикорупционен орган. Народните представители от нашата група зададохме 1219 въпроса, отправихме 177 питания, 25 от които прераснаха в разисквания. Активността на нашата парламентарна група при осъществяването на парламентарния контрол е в пъти по-голяма от тези на всички други групи взети заедно. Внесохме 5 искания на вот, на недоверие, на правителството, на ГЕРБ и Обединени патриоти. 2 от които вота за провал в областта на противодействието на корупцията. Другите за несправяне в сферата на сигурността, здравеопазването и опазването на околната среда. Освен това групата предложи създаването на десетки временни комисии, които да проучат случаите на неизплатени заплати, замърсяване на питейни води,
пропуски и нарушения в дейността на Агенция Пътна инфраструктура, корупционни практики в изпълнение на програмата за саниране и други. Групата ни активно се възползва от възможността си да се обръща към Конституционния съд. Подадохме 11 искания за установяване на противоконституционни актове на Народното събрание. 9 закона, 1 решение и 1 отказ. До момента 4 от исканията ни са уважени от Конституционния съд. Предстои решаването на 2 от делата. В обобщение, парламентарната група превърна програмата на партията в реални законодателни действия. Беше изключително активна и заслужава високата оценка на Конгреса и на партията. Благодаря ви, скъпи депутати. Вие сте бойци. Благодаря ви. На второ място, преди 4 години си поставихме задача. Казахме, че няма да влизаме в явни и скрити задкулисни договорки за власт и облагодетелстване на малцина от нас, за сметка на 1 милион българи, които ни дадоха доверието си. Изпълнихме го. Не приехме предложението да имаме председател на Народното събрание и министри в кабинета на Борисов. Това би било пагубно, не само за БСП, но и за България. Опитът на държавите в Европейския съюз, където леви и десни се съюзиха, показа отлив от системните партии и заличаване на идеологическите различия. Родиха се крайно десни, крайно леви, анархистични движения и партии. А опита в България сочи, че всяка партия, прегърнала се с ГЕРБ, повече не влиза в парламента и губи ролята си в активния политически живот. И най-важното, моралът в политиката диктува да не лъжеш избирателите си. След избори да правиш това, което си обещал преди тях. Не излъгахме 1 милион българи, които повярваха, че ние сме алтернатива. Знаете много добре, че имаше натиск отвън и мнение вътре в партията за голяма коалиция по онова време. Бяхме съблазнявани с моркова, бяхме бити с тоягата, но издържахме. В последните години държавата се управляваше от нова тройна коалиция. Официално ГЕРБ и Обединени патриоти. С неофициалната подкрепа на ДПС и услужливата на ВОЛЯ. Само ние не влязохме в скрити договорки. Не се продадохме и не се предадохме. И това дължим на всички вас, социалистите в цялата страна. Благодаря ви! Благодаря ви! Заедно доказахме, че за нас политиката не е пари и постове, а морал и грижа за хората. Третата цел, която си поставихме преди 4 години, е да изготвим алтернативен национален план за управление на страната. Изпълнихме го. Имаме нашия план «Визия за България». При изготвянето му приложихме нестандартен подход, другари. Не направихме кабинетен документ, както обикновено, спуснат отгоре към хората. Обратно, обърнахме се към всеки наш сънародник, който има желание, с каквато възможност разполага, с каквито сили и компетенции има, да се включи в този процес. Защото това беше процес, а не еднократен акт. Проведохме 606 срещи в цялата страна с учени, интелектуалци, младежки организации, земеделци, кооперации, малък и среден бизнес, лекари, учители, еколози, пенсионерски съюзи. Получихме 924 предложения. Този план е национално усилие, което не можеше да стане отново без вас. Делегати, национален съвет, депутати, структурите на партията, кметовете ни общински съветници, Обединението на жените, на младежите и на ветераните. Признателни сме ви за този труд. В момента само Българската социалистическа партия сме готови с цялостен алтернативен план за управление на България. Четвъртата задача, която поставихме преди 4 години,
Обещахме си заедно да вдигнем БСП на крака. Знаете в какво състояние бяхме. Да имаме самочувствие на хора с достоинство, които могат да побеждават. Изпълнихме го. Победихме на президентските избори и доказахме, че ГЕРБ не са непобедима сила. Увеличихме депутатите си в българския парламент от 39 на 80. Единствената партия сме, която си увеличи евродепутатите от 4 на 5. Изкачихме се по стълбицата на партията на европейските социалисти от 12-то място на предишните евроизбори на 6-то сега от 28 партии в Европа. Увеличихме кметовете и общинските съветници и спечелихме в 4 областни градове. И на 4-те вида избори увеличавахме подкрепата спрямо предишните. Това показва, другари, тенденция. Трудно, бавно. Но през всички 4 години вървяхме нагоре. Всичко това постигнахме заедно при авторитарна, еднолична, обсебила всички държавни структури власт, изправила срещу нас огромен финансов и медиен ресурс. Благодаря ви за характера и силата, която проявихте. Петата задача. Преди 4 години заявихме, че промяната в България минава първо през промяната вътре в партията. И само ние, българските социалисти, дръзнахме да направим такава промяна. Изпълнихме и това обещание. Защото когато имаш претенция да променяш България, трябва да имаш достоинството и да дадеш личен пример, като започнеш от себе си. Реформата в партията с такива мащаби и поставящи си за цел не козметични и тактически, а стратегически и принципни промени не е извършвана от началото на прехода. Днес с по-голяма увереност можем да кажем, че тази реформа издържа проверката на времето. Въведохме мандатност за депутатите. 3 мандата или 12 години, за да има обновление и приемственост на практика, а не само на думи. В резултат на тази промяна 46 от депутатите ни са за пръв път такива, а 13 от тях са под 40 години. Мандатността на народните представители дава възможност всеки един компетентен и способен да се докаже наш другар, да участва в парламентарния живот 12 години. Без това да го лишава от правото и възможността по-късно да работи за БСП, да се чува думата му в партията. Възможност за това дава изпълнителната и местната власт, партийните структури, били те национални или регионални, левите издания, научните институти към БСП, съветите и комисиите към Националния съвет. Но по-важно днес е друго, че на фона на задкулисното управление, на фона на безличието и послушанието на депутатската маса на мнозинството, на фона на парламентарната арогантност на властта, в парламентарната група на БСП си доказа едно ново поколение знаещи, можещи парламентаристи, които изнасят битки срещу корупцията в полза на социалните политики, в защита на гражданските права на българин. Процесът на обновление обхвана и листите за общински съвети и партийни структури, което даде и тласък на връщането на БСП в местната власт. В БСП сме категорични, другарки и другари. Няма и не бива да има битка между поколенията, а приемственост. Като партия със 130 годишна история ние имаме привилегията рамо до рамо да членуват и работят хора, взели участие в антифашистската борба, в градежа на социалната държава, хора отстоявали идеите ни в тежки преходни условия и млади хора, част от модерното, дигиталното общество. Опитът, идеите и позициите на всички тях имат място в нашата партия. Те се надграждат, а не се противопоставят. Те са богатството на партията. Въведохме мандатност на председателя. До 2 мандата на този пост, това е въведена реформа още от 2008, потвърдихме я през 2017. Това е безпрецедентно за българските политически условия решение, което показва, че БСП е със сигурност единствената не лидерска партия в днешна България. Подобно ограничение на мандатите
е немислимо и невъзможно при никой от нашите политически опоненти. Въпреки, че продължават да внушават, че прекия избор, например, превръща БСП в лидерска партия. Казват го хора, които са готови да променят Конституцията, за да останат още малко на власт. И никога не биха направили това, което правим ние. Ограничения на председателя, мандатност за депутатите, пряк избор, за да се даде властта на народа. Проведохме за пръв път успешно в 130-годишната ни история този пряк избор за председател. Прекият избор показа 4 много важни неща, другари. Първо, партията е била озряла. Очаквали сте, искали сте този най-демократичен избор. Активност от почти 70% е уникална за българските избори. Тя не е постигана нито на парламентарни, нито на европейски, нито на местни избори. Тази активност разби на пух и прах всички обидни към вас, членовете на партията, приказки за фалшификации и манипулации на избора. Второ, от прекия избор. БСП показахме най-висока организационна и институционална култура. Шапка ви сваля. Макар и това да ни се случваше за пръв път, без досегашен опит, вие проведохте чисти, прозрачни и подредени като аптека избори. 1142 секции, над 8000 души, ангажирани в деня на избора, безпроблемно и без напрежение и опашки предаване на изборните книжа, протоколи, в които няма дописване, задрастване, поправяне и приключване на избора, в рамките на 24 часа. Това е впечатляващо постижение на партия. С този избор се наредихме до прогресивните леви партии в Испания, Франция, Германия, Португалия, Великобритания. Доказахме, че сме модерна, европейска и демократична партия. Благодаря на партийните членове, на членовете на комисиите, на застъпниците и организаторите на целия този процес. Благодаря на Емил Войнов и на Централната комисия по провеждане на избора за ежедневната, усилена и перфектна работа. Благодаря ви. Директният избор утвърди пряката демокрация в БСП. Преки избор и пряката демокрация следва да се развиват. И чрез допитвания до социалистите по стратегически политически въпроси. Защото въпреки скептицизма и опитите за неглижиране, се видя, че пряката демокрация мобилизира партията, вдъхна живот на структурите, засили чувството за общност, даде сила на хората да решават спрямо своята съвест, своето мнение и своята гледна точка. В момента, когато хората по улиците искат техния глас да бъде чут, да участват във вземането на решения за собствения си живот, в собствената си държава, ние показахме на практика как става това. Как народът решава. Благодаря ви за голямото доверие, с което ме избрахте. Приемам го като огромна отговорност. Ще направя всичко по силите си, за да изпълня това доверие с честни, открити и последователни политики за превръщане на БСП в първа политическа сила в България. Третия извод от прекия избор е: вие, скъпи социалисти, не избрахте човек, избрахте политиката, избрахте курса на партията. А той е чистота на идеите, неподкупност на хората, последователност в действията за смяна на модела на управление и налагане на лява алтернатива. Това избраха българските социалисти. И четвъртия извод, може би най-важният. С прекия избор вие разбихте лъжата, че БСП е разединена, че има разцепление, че сме в разпад, дори чух един коментар.
Винаги задавам на такива хора един въпрос. Коя е партията според вас? Мълчат. Партията не е председателя. Нито са отделните членове на Националния съвет. Партията сте вие, нашите членове. И трябва да си абсолютно сляп или много добре платен, за да твърдиш, че в партия, в която гласуват 70% от състава и 82% от тях подкрепят един курс на политиката, е разнедена. Консолидацията, която постигнахме в прекия избор, е гаранция, че партията е единна в оценката си за провежданата досега политика и е готова да я продължи и да я реализира в един следващ управленски мандат. Уважаеми другарки и другари, последните дни чувам различни говорители, политолози, социолози да продължават да повтарят мантрата за разединението в БСП и да вещаят разцепление от тук нататък. Изглежда, те са пропуснали 12 септември, тези събития с прекия избор и консолидацията, която показахме. Време е да си сменят опорната точка. Консолидация. Това е ключовата дума днес. Но около какво? Около принципи в политиката и морал в нейното провеждане. Затова подаваме ръка на всеки, който е готов да работи безкорисно за Отечеството. Добре дошъл е! Всеки, който иска да прави политика с грижа за хората, отворете клубовете, отворете срещите, приемете тези хора. Нека станат наши съюзници. Но искам да съм ясна и за нещо друго, което тези дни се прокрадва в публичното пространство. Консолидация, единение, изговор с задкулисието, където и да се намира то, в държавата или в партията, не може да има. Консолидация с хора, правещи политика с грижа за България и за народа, да, но консолидация с хора, използвайки политиката за лични облаги и цели, не. Петата задача, която си поставихме преди 4 години. Поехме ангажимент вестник Дума, социалните мрежи, левите издания и собствена телевизия да станат комуникационните ни канали с хората, за да бъдат чути и разбрани хубавите неща, които правим. Изпълнихме го. Заварихме вестник Дума с над 500 000 дългове, които изплатихме и спасихме вестника от спиране. Увеличихме финансирането му над 2 пъти. И въпреки пречките, изпитанията, през които минахме, удовлетворявайки желанията на хиляди редови партийни членове, днес имаме Българска свободна телевизия. Изпълних и това обещание. В рамките на малко повече от година BCTV от партийна телевизия се превърна в свободна трибуна за всички опозиционни на властта мнения. Шесто. Преди 4 години си дадохме дума да отворим партията за млади хора, да ги обучим и да изградим ново поколение политици, които са подготвени да заемат нашите места, за да има приемственост. Изпълнихме го. Над 30% от общинските председатели са млади хора, до 40 години. Близо 500 млади хора бяха в листите на общински съветници, мнозина станаха такива. Имаме и своите млади кметове на областни градове, наред с опитни и такива с по 5-6 мандата. 13 депутата са до 40 годишна възраст. Чрез реформата в партията, думите, че ще дадем път на младите, станаха реалност.
През 2017, 2018 и 2019 година в различните форми на обучение на нашите институти и школи обучихме над 1700 партийни кадри. Седмо, за изтеклите 4 години имахме задача да активираме БСП в международните организации. В рамките на този мандат Националният съвет на Българската социалистическа партия продължи да развива активно международните връзки на партията и да утвърждава позициите и в Европейската и Световната социал-демократическа общност. Председателят на Националния съвет беше избран за вице-президент на Социалистически интернационал през 2018. Другаря Станишев беше преизбран за президент на ПЕС. Представителите на БСП се включиха активно в уставните и в работните органи на Европейската левица и съдействаха активно в изработването на предизборния манифест и на политиките на ПЕС. БСП се включи в дейността на Прогресивния алианс, чиято основна цел е да насърчава сътрудничеството между партиите на прогресивната левица по света. Националният съвет работи активно да утвърждава двустранните връзки между БСП и левите партии в региона. Разменихме редовни делегации на високо равнище с Социал-демократическия съюз на Македония. Подписахме меморандум за сътрудничество с Демократическата партия на социалистите в Черна гора. Знаково и бе посещението на водената от мен делегация в Брюксел през 2020. В рамките на визитата се проведоха срещи с председателя на Европейския парламент, заместник-председателя на Европейската комисия, с председателя на Европейския икономически и социален комитет, с заместник-председателя на Европейския парламент, с председателя на групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите и с главния секретар на групата на ПЕС в Комитета на регионите. Сред обсъдените теми бяха предстоящата конференция за бъдещето на Европа, зелената сделка, приоритетите на новата Европейска комисия, конституирането на новия комитет на регионите. Националният съвет на БСП поддържаше високо ниво на контакти с дипломатическия корпус в страната. Регулярно се провеждаха срещи с посланиците на европейските държави, на които представяхме позициите на БСП по актуални въпроси. Вътрешно и външно политически проблеми обсъждахме заедно. Редовно се провеждаха двустранни срещи на председателя на Националния съвет с редица ръководители на мисии. Уважаеми другарки и другари, за краткото време от 4 години, в изключително трудна обстановка и отвън, и вътре в партията, постигнахме много. Мога да говоря още дълго за постиженията, но по-добре да погледнем към бъдещето. Приемете, моля, най-искрената ми благодарност за труда, силата, енергията и саможертвата, които направи всеки един от вас през тези 4 години. Хулиха ни, манипулираха общественото мнение, лъгаха за БСП, но не ни пречупиха. Изкушавам се тук да цитирам една мисъл. Великите умове обсъждат идеи, средните умове обсъждат събития, а малките умове обсъждат хората. Не обръщайте внимание на малките умове. Нека се стремим да достигнем великите, защото е време за смели идеи и категорични действия. България има нужда днес от нов път на развитие. И ние, българските социалисти, сме си извоювали правото през тези 4 години да претендираме, че можем да осигурим този нов път на развитие. Някои ще питат защо точно вие. Други казват, БСП също участва в управлението по време на прехода и допусна и своите грешки. Така е. Но защо БСП? Първо, ние сме единствената партия, която призна грешките си в прехода и се извини. Ще припомня как, защото това се забравя, а е важно. Самооценката, дадена от БСП на конгреса ни на 8 май 2016 година. Ние не успяхме да отстоим и да реализираме в прехода социалния модел. След всеки мандат на БСП губихме много избиратели и доверие. Основната причина е, че въпреки постигнатите икономически и социални подобрения, не се направи промяна на установения социално-икономически модел и на начина на упражняване на властта. Всички други партии се обявяват за безгрешни,
за самодостатъчни. Ние сме единствената партия, имала смелостта да признае отговорност за прехода, да признае грешки. И сме единствената, имала мъдростта да ги отрече и готовността да не ги повтаря. И ето днес предлагаме да поправим онова, което сме отбелязали в тази самооценка. Да направим промяна на установения модел на прехода. Други българи казват, че сме еднакви. Обещаваме докато ни изберат, след това забравяме обещаното и се стремим единствено към лични облаги. Че се сговаряме задкулисно и власт и опозиция ставаме едно и също. Политическата класа на статуквото. Може и да е било така. Но в последните години БСП променяме този модел на правене на политика. И успяваме. Днес автентично можем да претендираме за носители на промяната, защото още преди 4 години първи назовахме проблема, който днес припознават всички българи, протестиращи на площадите. Тогава го нарекохме паралелна държава. Малко уважаеми социалисти, гости и българи, мафията, корупцията, сгрешения модел на прехода си имат своя паралелна държава. Искам да ви представя един различен поглед към тази паралелна държава, мисля не коментиран до сега по този начин. В процеса на подготовка на нашия план за България възложихме проучване докъде стигат пипалата на паралелната държава. И резултатът е: плащаме от джоба си, извън данъци, осигуровки и такси, неофициално, над 2 милиарда лева годишно за здраве, над 1 милиард и половина за образование, над 3 милиарда от завишените цени на монополи и картели, над 1 милиард подкупи за административни услуги, над 2 милиарда щети от нагласени обществени поръчки, 10 милиарда лева за паралелната държава. Това е средно по 400 лева на семейство. Това е резултатът от прехода. Ние ще закрием тази паралелна държава. Това, уважаеми другарки и другари, беше на 4 февруари 2017. Когато за пръв път заявихме това, помните ли как всички се нахвърлиха върху нас? Народа беше държан в страх, владееше го апатия. Имахме поробена държава от свой. На следващата година, на 21 юли 2018, се обърнахме към нашите сънародници с думите. Ние, БСП, не предлагаме алтернатива на ГЕРБ, а на модела, създаден в годините на прехода, за който всички партии имаме принос. Днес не се опръщаме към опонентите си, а към народа си. Можем ли да събудим и обединим националната си енергия, да сложим край на прехода и да очертаем хоризонт и друг път за развитие на България? Имаме ли сили да се освободим от страха и апатията, от разделението в миналото българи срещу българи и да се обединим българи за бъдещето около няколко ключови за съществуването ни като народ и държава въпроси? А те са: върховенство на правото, демографска криза, икономика, образование, здравеопазване и бедност. И тогава през 2018-та пак бяхме сами, но днес имаме най-големия съюзник. Днес хиляди искат същото на протестите в български градове и европейски столици. Ето за това казвам, че имаме право да претендираме за автентични носители на промяната.
80 дни безпрецедентни български протести срещу мутренско-мафиотската олигархична власт, срещу бухалките над бизнеса и неудобните, срещу безконтролното бъркане в държавната хазна, срещу крадливото усвояване на еврофондовете, срещу нелепата и антинационална външна политика, срещу валяка над свободното слово, медии и журналисти, срещу геноцида над собствения народ. 80 дни протести на българите срещу гаврата с българите, срещу дебелоочието, дебелокожието и дебеловластието. Прозрачно управление, промяна на статуквото, пряка демокрация и съдебна реформа, независим и надпартиен съд. Искаме да се създадат условия, при които ние да имаме възможност да показваме нашите способности. Искаме светло бъдеще за нас, а не да емигрираме някъде в чужбина. Не искаме да прекараме живота си тук, в България. Безразличието към беззаконие е равно на съучастие. Никой не трябва да се страхува, трябва всички да са тук. Призвавам всички да подойдат тук, за да махнем диктатурата на Борисов. Няма по-голям от народа. БСП не е сама. Хората чуха призивите и повтаряни цели 4 години и излязоха по площадите. Не се продаваме и не се продаваме! БСП постигна най-важното. Хората се оттърсиха от страха. Всички заедно за победа срещу паралелната държава. България е готова за новото начало. Скъпи другарки и другари, не искаме да яхаме протеста. Не искаме да си го присвояваме. Подкрепяме го. Но нека да бъдем и обективни в оценката за фактите. Докато други мълчаха и угодно пригласяха на властта, ние 4 години показвахме уродливите и прояви. Всеки от вас лично понесе ударите и несгодите на тази власт. Моля, отворете книжката с документите на Конгреса и вижте какво пише на първата страница. Думи на нашия първоучител и учредител, Димитър Благоев. Много е важно да схване човек задачите на своя век. Според това, доколко човек схваща тия задачи, доколко ги разбира, дотолкова той може да бъде полезен като обществен деятел. Димитър Благоев. Ние, българските социалисти, като прогресивни хора, разбрахме предизвикателствата на нашето време още тогава. И назовахме проблема директно в очите, смело и непоколебимо. Вече 30 години живеем в преход, за който всички политически партии носим своята отговорност. В тези години икономически кръгове си купиха политици от всички цветове. Който и да е на власт, тази спойка от пари и политика продължава да управлява и да се възпроизвежда. Тя е скритата паралелна държава и дърпа конците на истинската. В последните 10 години, в които управлява ГЕРБ, към тези проблеми се добавиха нови. В България се установи авторитарна власт. Свободното предприемачество е убито. Свободата на словото е потъпкана. Различното мнение се преследва. Разгражда се държавността. Заличава се разделението на властите. Демократичните институции не работят. Държавата е превзета от малцина. Народа е поробен и държан в страх от свой. Корупцията е държавна политика. А безнаказаността е гарантирана с закон. И това не може да продължава. Този модел ни убива. Той не може да бъде кърпен. Той трябва да бъде сменен. Как? Днес всеки вижда тази смяна по различен начин. ГЕРБ предлагат промяна в Конституцията. Това не е промяна. Това е поредната крачка към узаконяване на авторитарната власт. Те премахнаха преамбюла с основните човешки ценности. Мир, свобода, хуманност. За 10 години унищожиха правовата, социалната и демократичната държава на практика. Сега искат
да узаконят това унищожаване и де юре, премахвайки ги в Конституцията. Искам да сме ясни, защото се появяват постоянно много спекулации. БСП ще се противопостави с всички сили на това посегателство върху устоите на държавността и изконните човешки права. ГЕРБ няма да получат нито един глас от народните представители на парламентарната група на коалиция БСП за България. ДПС виждат изход от кризата в експертно правителство. Една скоба да отваря, другари, нямаме практиката да коментираме други партии и не би трябвало, освен ако техните идеи не засягат нашата партия. Затова си позволявам да ги коментирам. ДПС виждат изход от кризата в експертно правителство, гръбнака на което да бъдат ГЕРБ и БСП. Едните с премиера, другите с вице-премиер. Последните дни чувам премиера Борисов да казва, че това е най-добрия вариант за ГЕРБ, за излизане от кризата. Обединените патриоти в лицето на господин Каракачанов побързаха да се съгласят и да се присъединят към този вариант, в който трябва да участва и БСП. Тройната коалиция, която досега управляваше скрито, е готова да официализира съюза си. Уж в името на България, а всъщност за спасяване на статуквото и осигуряване на Борисов комфортно оттегляне от властта. Кой им липсва в пъзела на този комфорт? Българската социалистическа партия. Макар и да имат математическо мнозинство в Народното събрание, без БСП им липсва политическия комфорт. И тук също искам да сме ясни. БСП няма да участва в този сговор. БСП няма да влиза през задния вход във властта за 5 месеца. Ще влезе през официалния за 4 години, ако народът ни даде това право. Този парламент е изчерпан. Той не може да гарантира стабилност на държавата, сигурност и перспектива на народа. Изходът е нови избори, ново доверие, нова легитимност, дадена от суверена, на когото той реши. Нека погледнем извън парламента. Какъв изход от кризата и промени предлагат десните? Оставка на Борисов и Гешев и промяна в съдебната система. Прекрасно. И ние искаме това. И го искаме отдавна. Къде бяха те, когато предлагахме изцяло друга философия на антикорупционно законодателство и съдебен контрол върху актовете на главния прокурор? Народното събрание часове наред бранехме от трибуната върховенството на закона, разделението на властите и взаимния контрол, както и налагане на съдебен контрол върху актовете на главния прокурор. Никой няма право да отрича тези усилия на парламентарната група, на коалиция БСП за България и на БСП. Десните го правят. Отричат тези наши усилия. Фиксирани в устаряла антикомунистическа риторика, която младите по площадите изобщо не разбират. А и промяна в съдебната система, да. И ние искаме. Но достатъчно ли е? Къде има плана за икономиката, за образование, за здравеопазване и за демография? Уважаеми другарки и другари, България се намира в тежка политическа, институционална криза, в криза на доверие от народа към управлението и на прага на страшна икономическа и социална. Всяка партия търси решение за себе си, търси мястото си в политическото пространство. И това е нормално, ако разсъждаваш в рамките на партийното. Но времето не е за тясно партийно мислене. Времето е за държавнически отговорни действия. Всяка партия, загледана в пъпа си, днес пропуска голямото. Пропуска България. Днес едни търсят безпроблемно излизане от властта. Други яхнали протеста бързо влизане във властта. Трети как да бъдат балансьори на властта. Нашата цел е друга.
Ако искахме просто да участваме във властта и да консумираме облагите и за себе си, можехме. Можехме да го направим много пъти. Не. Нашата цел е друга. Да дадем стабилност на България. Да гарантираме сигурност и спокойствие на българите. Да очертаем перспектива пред тях и да реализираме правовата, демократична и социална държава. Стъпките към тази цел са подаване на ръка на всички лявомислещи, социално ориентирани, прогресивни хора, непартийни, честни българи, родолюбци, създаване на много широк фронт от съмишленици и насочване на този фронт към истинската промяна на България. На второ място, избори и убедителното им спечелване от Българската социалистическа партия. На трето, честно, неподкупно и последователно изпълнение на поетите ангажименти към народа преди изборите. Не забравяйте, в момента само ние имаме готов план за управление, визия за България, който се ползва с голяма подкрепа, защото беше изготвен от стотици хора в цялата страна. Целта на този план не е просто да сменим ГЕРБ и да седнем на техните места, а да сменим модела и да насочим страната по пътя на промените. Неолибералният модел се изчерпа. Грешен и изчерпан е. Време е за възстановяване ролята на държавата, ролята на социалната държава в ключови сектори и да се знае. Българската социалистическа партия сме народна, масова, патриотична, парламентарна, част от европейската и световната левица, лява партия. Нашите ценности са свобода, солидарност, справедливост, равенство, мир, труд, хуманизъм, хармония между човека и природата и родолюбие. Първата ни работа, стъпвайки на тези ценности и на характера на партията, е възстановяване на държавността, върховенството на закона с безкомпромисна борба с корупция. Възстановяване разделението на властите, връщане на доверието в парламента като основна институция в парламентарната република. Функциониране на институциите с грижа за хората. Второ, гарантиране на свобода на честните предприемачи, на словото, на различното мнение без страх. Трето, справедливост. Законите да се прилагат еднакво за всички. Четвърто, държава в помощ на икономиката и с грижа за родното производство. Икономика с дългосрочно планиране, с публични инвестиции, с износ на продукция с висока добавена стойност и акцент върху развитие на електротехника, електроника, информационни и комуникационни технологии, машиностроене, замеделие, туризъм и хранително-вкусова промишленост. Пето, нова структура на земеделието. Земеделската земя да се ползва само за земеделски нужди, а не за търговски и инвестиционни интереси. И нов начин на субсидиране на родното производство на плодове, зеленчуци, месо и мляко. Шесто. Публични инвестиции в наука и високи технологии, които ще направят България модерна и високотехнологична развита страна. Седмо. Образование, обърнато към дигиталното поколение, но стъпило здраво на ценностна система и вървящо ръка за ръка с възпитанието на нашите деца. Осмо. Нова държавна политика в здравеопазването, в която болниците не са търговски дружества. Здравеопазването се развива на регионален принцип, за да има достъпност. Заплащането на лекарите и сестрите е уредено с наредба и осигурява справедливо възнаграждение на труда им. Девето. Нова справедлива данъчна система. Отмяна на плоския данък, въвеждане на прогресивен, на семейно подоходно облагане за младите и преизчисляване на всички пенсии за възраст. Десето. Регионализация на всички политики. Здравна, образователна, социална и икономическа. С цел намаляване различията между регионите и реална децентрализация в помощ на общините. 11. Културата, духовността и българщината са ни спасявали в трудни моменти и са ни съхранявали като народ. Засилена държавна политика в тази сфера е задължителна
за бъдещето ни като нация. 12-то, една от най-важните политики – екологията. Това е темата на настоящето и на бъдещето. Това е тема на новото ляво, на младите. Ние сме длъжни да опазим прекрасната си природа и българския народ да има чист въздух, земя, храна, вода, зелени гори и гаранции за здраве. Една така развита България със собствена икономика, със стабилна социална, здравна и образователна система, без корупция, ще има и друга тежест в нашето общо семейство – Обединена Европа. Европейският път на развитие на България е неотменим, но гласът на България там трябва да звучи авторитетно, а не васално. В общите решения трябва да се защитава и отчита българския национален интерес с характер. Същият българският национален интерес изисква да нормализираме отношенията си с Русия, да строим, да търгуваме, да пътуваме, да имаме културен обмен. Санкциите вредят на това. Една част от обществото ни винят, че сме русофили. Друга, че искаме добри партньорски отношения с САЩ и казват, що ме така, значи сте русофоби. Това е политика на крайностите, на филите и фобите. До кога ще делим народа си така? Кое може да ни обедини? Едно единствено нещо. Българският национален интерес. Той диктува да водим балансирана външна политика с много ясни и категорични национални позиции и характер. Те да бъдат защитавани и на изток, и на запад. Уважаеми другарки и другари, в последните 4 години извървяхме заедно нелек път. Доказахме се като държавнически отговорна, организационно мобилизирана и готова да променим модела на управление на страната – партия. По трите най-важни въпроси за една партия. Първия – на терена на морала. Втория – на терена на политиката. И третия – на терена на организационното състояние. На терена на морала отрекохме задкулисието и олигархичния мафиотския модел на управление. Не само го отрекохме. Ние сме единствената партия, която отказа да влезе в сговор с него и всеки ден неотклонно и последователно водехме борба с този модел. На терена на организационното състояние. Ние сме единствената партия, която направи най-демократичната, най-модерната и най-европейска реформа. Дадохме властта на народа, на членовете на партията, да решават чрез преки избор за председател. И с високата мобилизация доказахме, че партията е активна, може да провежда честни избори и е консолидирана не зад един човек, а зад политика. И трето, на терена именно на политиката. Ние сме единствената партия готова с план за управление на България, който гарантира икономически развита, социална, справедлива, демократична и правова държава. Политика с грижа за хората, морал и организация – това е пътят към успеха ни за парламентарните избори. След 4 години усилия и труд е време да получим този успех. Победата на парламентарните избори не за постове, а за лостове за промяна на България. Няма да е лесно. Но ние доказахме, че трудните неща не ни стряскат. Ще завърша с една мисъл, която харесвам. Никога не се предавайте. Никога, никога, никога. Нито за големи, нито за малки неща. Нито за значими, нито за незначителни. Никога не се предавайте, освен на убежденията си за чест и здрав разум. Вярвам, че с вашата чест на почтени хора, с нашата чест на социалисти, родолюбци и със здравия ни разум на държавници ще управляваме България с грижа за хората.
На добър час!